Добър вечер, сега казвам на Стойчо Стойчев, преподавател по политология в Софийския университет Свети Климент Охридски. Вие внимателно слушахте какво стана днес. Какви са знаците, които трябва да разчетем, ако денят се познава от сутринта? На първо място знаците са, че няма да се реализира очакваното тройно управление. Ще имаме двойна коалиция между БСП и ДПС, маскирана под наименованието програмен кабинет. Аз вече във вашето студио съм казвал, че всеки един кабинет е програмен. Така че това си е напълно коалиционен кабинет. Още повече днес видяхме имената за министри, които се спрягат с си напълно хора с политическа кариера в рамките на ДПС. Другото нещо, което... Кои две имена ви направиха впечатление? Кажете. Ами всички имена, без изключение, са хора, които са близки до БСП, включително тези от гражданската квота. Добре, сега, кажете пет имена, защото така или иначе е интересно вие да ги кажете като политолог. Нека да изчакаме, официално какво ще обяви господин Орешарски като състав, това може да коментираме. Но аз не смятам, че ще има някакви изненади. Вижте, всеки един човек е експерт, малко или много, в областта, в която работи, безотносително на неговата партийна принадлежност. Така че аз не мисля, че тук ще извадят някакви, кой знае какви експерти, които до сега не са имали някакъв политически опит преди това. Добре, поведението на Атака, то може да бъде разглеждано по два начина. За терминологията, начина, истеричността, антиевропейската ориентация и от друга страна, дали ще подкрепят това правителство, което вие казвате, че си е чисто коалиционно? Стана ясно, че не е необходима пълната подкрепа на Атака, в смисъл те да гласуват за правителството на господин Орешарски, защото заедно БСП и ДПС имат 120 мандата. Достатъчно единствено депутатите на Атака или всичките, или само част от тях, да не се регистрират по време на гласуване на правителството, за да може то да бъде избрано с 120 гласа, с които така или иначе тези две партии разполагат. От друга страна, самата Атака няма в момента интерес да участва в този вид формат на правителство, тъй като за нея от електорална гледна точка е по-изгодно да се конфронтира с него, макар че е възможно в моменти скрито да го подпомага, като не се регистрира в форума. Не знам какъв е този шум при вас като фон. По-важното е дали това правителство, ако се гласува тайно господин Стойчев, ще стане ясно откъде ще дойде 121-ият глас. Отново напомням, няма да бъде необходим 121 глас, ако депутатите на Атака не се регистрират по време на гласуване. Е, това обаче ще бъде все пак публична подкрепа. Нали? Точно днес това каза Волен Сидеров, че с неговите мандати или не, така или иначе Михаил Миков е бил избран. Впрочем, не можеха ли да направят жест към ГЕРБ, БСП и ДПС и председателя на парламента да бъде от спечелилата изборите партия? Това нямаше как да стане в настоящата остра политическа конфронтация между двата основни блока, които има в парламента. От една страна това е блокът БСП-ДПС, от друга това е ГЕРБ. Позицията на председател на Народното събрание е изключително важна, защото той разпределя законопроектите по комисии, той насрочва заседанията и най-общо казано има голямо влияние върху определянето на дневния ред на парламент. Така че тази позиция е от изключително ключово значение. Още повече, че при така създава се политическа ситуация, тежестта на парламента относително нараства спрямо правителството. Тоест, политиката ще се прави вече много повече в парламент, отколкото Министерския съвет, което означава, че функцията и личността на председател е изключително важна. И като гледате това, което беше казано днес в тези, можем да ги наречем с цялата им условност, програмни речи на политическите лидери. Забелязвате ли някакви приоритети? Защото ние след малко ще говорим с Георги Ганев за икономиката. Как присъства тя? Нищо изненадващо, освен обикновените празни фрази, като трябва да има икономически растеж, да се подпомогне малкия бизнес. Всички са съгласни, но това конкретни стъпки няма. Няма и как кой знае какво конкретно да се случи, тъй като коалиционния формат на правителството, зависимостта в някои от гласуванията след това от други фракции, като ще означава, че реформи много трудно ще се прокарват в този парламент, т.е. статуквото, каквото е в момента, е много по-вероятно да запазят.
Добре, много ви благодаря. Стойчо Стойчев, преподавател по политология в Софийския университет Свети Климент Охрид.